Господин Димитров, втора проверка на турска земя, победа, какво ви хареса и какво не ви хареса? Естествено, имаш неща, които ми харесаха, които не ми харесаха, но това е съвсем нормално от този етап. Ние, ако сме готови, няма да нужда тогава да тренираме. Естествено, малко сме по-тежки. Това е естествено на тренировъчния процес, който водим. Даже сутринта тренирахме в тренировка. Хареса ми е това, че на моменти така правилно развивахме атаката. Хареса ми, че създаваме голови положения. Разбира се, има още какво се желая най-вече в организацията в защита, в скъсяването на дистанцията между линиите, в така плътността, компактността, която трябва да направим. Но това трябва да се време, защото на този етап работим съвсем друг свет. Видяхме един от футболистите на пробите, Един Мезак. Вече два матча играе от началото на среща по 45 минути. Доволен ли сте от неговото представяне? Кога ще вземете решение? Аз съм го взимал вече. Решението най-вероятно ще остане. Стига там да се разберем с условията. Така доста интелигентен футболист, умен футболист. Смятам, че ще ми свърши работа. Казахте, че очаквате още няколко попълнения. Има ли някакво развитие по този въпрос? Чакаме. Едно със сигурност чакаме, но има там някакви проблеми, които трябва да си разреши лични. Надявам се най-скоро време да дойде. Видяхме и някои от младите футболисти в действие и в матча с Ботошани и днес. Доволен ли сте от тяхното развитие, това, което показват? Да, като старание, като желание, мотивация съм доволен, разбира се, но като майсторство има още доста да работят, за да достигнат нивото на батката. Добре, благодаря. От физическо състояние, само да кажете, доволен ли сте от тренировките, на какъв етап са, така, какъв етап от подготовката, бе? Не съм, доволен съм, разбира се. Подготовката е най-вече. В момента работим повече за кондиция, но успоредно с това вече ще почнем да работим за тактика, за такива неща, които са нормални за процеса, за етапа, който се намира. Okay.